Сърцето му отвътре заговори, че има вечност, има ад и рай. Това беше другия разбойник, увиснал бяло дясно на кръста, и нещо се променеше в него, когато наблюдаваше Христа. Нима за лъговете той се моли, за тази свирепа възган, какъв е кротък и силен, наистина богоизбран. Исусе, днес повярвам в Теб, стори Ти милостта и за мен. Замествам ли си в небето, вземи ме вечния си ден. Проследва, отговор е ясен, простен си, за това се ободри. С мен ще бъдеш на небето, вярата в Бога те спаси. Силите адове и